приятели, днеска няма да играем на игри. Днеска не да играем на игри. Първо ще се занимава и нещо тук. Какво че? Някаква книжка. Какво става тук? Свежите супергерой мачът за домашната купа. Да, аз ги имам и топчетата на тях, имам ги почти всичките стикери. Само ще ви кажа кои номер стикери нямам. Чакай само да намеря. Да не би да имам всичките, не знам. Чакай, ще видя. Може би имам всичките. Имаме всичките? Аз имам всички. Топа е яко, добре. Да, сега ще не... Да, тук направих някакви такива рисунки. Тук е на някаква количка. Чакай, ще ви върна, ще отида на... Ще съм нарисувал тук прости коли. Чакай, виждам само себе си да я иска. Амогус! Чакай, че... Амогус! Също съм рисува Манас. Да. Още един Аманас. Не е така. Импастърс! И тук е един импостър също. Гледай колко много импостъра си намерих тук. Амогус с затворени очи. Затворени очи. Ей ти. Как съм се изненадал тук? Тук са някакви стикмени. Гледайте, тук пак за затворени очи, стикмени пък. Оф, Пепа ли бе? Оф, пак семейството на Пепа тук. Да. Тук е. Ей, ти какво е обаче? Аз не се чудя. Какво ти? Това е най-странното, което съм вижда. Какво ти? Ей, това също. Това е някакво такова нещо. Не знам. Тук ми е триъгълния Амогъс. Е този така. Тук се върна на тази. Тук е пак неща. Още един стикмен. Аманос. Тук слънцето съм направил тук. Ето го тук е. Другия е изпратен. Вижте той тъпото слънце. Амогус! Толкова е голямо той. Не това ще пак да е смътен.
Ето ги колите. Wait, да. Виж, що съм ни направил тук, яката е тук. Това лотъв го забравих. Това е някакъв мотор, а той е някаква точка. Майнкрафт! Той е триъгълен човек. Отъв тук ножица. Има ножица. Тук е празно. Добре, значи мога да направя нещо. Тук най-накрая на празна. Чакай да намеря. Ето такова. Какво става, нали? Кое да помисля обаче? Богус! Я се кажеш, както видите, махам се чула, за да видите, че очите ми са затворени, ще нарисувам Among Us. Кой че? Вас, ето видяхте затворени очи, са почти. Добре, ще оставя за брат ми да рисува там. Сега ще нещо друго да намеря. Почи. Това да не види някаква кола за каране. Тук са... What? Някакво става, ако го натисна. Аз искам още. Трак? Аз изключено. Те са не. Те?